Здравейте, пичове, всички пичове на този свят. Сега ще ви покажа Skyward, как са фейла. Не мога да го кажа, няма хейтвайци. Мир! Какъв си чей? Еми е така. Мразя тъпи, гадни хакове. Сега ще ви покажа ето го сървъра. Вижте каква яка мучика имам. Това е руски сървър. Ето ми айтамите, мучика. Ще си помислите, мато има много тъпи айтами. Ма вижте, дами и господа, какъв енчант на мутиката. Острота 9, ако някой не разбира такъв език. Отблъскване 2, огнен аспект 2, защита 4, дишане 3. А пък за лъка да не говорим. Сами си го прочетете, че вече ме мързи. Четете. Всъщност може да ударите клипа на пауза, тъй че. И влез пръчката, острота 5, пламък 2, отблъскване 6, блъскане 2, мощ 4. И мисля този епизод е изцяло пълна PvP. Ето насам тръгвате за PvP. Ще ни размажат. Ей, тя двамата хейтъри долу ще ме... Ей, той ще ме размаши. Ме. Вижте, дами и господа, вижте. Нямам думи. What the fuck? Втори опит. Юпи! Не ми трябваше, качи. Гадини! Меме! Гадини! Няма да правя други опит. Абе, това назад е къв спринт, дали. Всъщност, пишете на коментарите отдолу на кое блокче, оръжие, на грас блокчето, лапис блокчето, стоун блокчето, диамантен аме, диаманта, недър стара, даймонд честплейта или лъка. Вие сами си изберете. Ето ще ви покажа имената. Тук е Skyblock, PvP, креативе, такова, Skyward. Вие сами изберете. Това ще е за този епизод. Тук спирам, дай да засняваме с някакъв русец. Арбе? Елаче? Аре, той е застанал добре. Аре, де. Надявам се да сте харесали този епизод. Лайквайте. Сабскрайбвайте. И аз приличам на Херобрайне. Вижте му. И чао!